позиция следим всяко действие и бездействие на управляващите и вече виждаме как коалиционното споразумение се нарушава точка по точка. Трябваше управляващите да са готови с кратка законодателна програма, за да видят какво ще работи Народното събрание този месец, първи месец. Такава все още няма, срока е изтекал. Не виждаме законопроектите по плана за възстановяване и устойчивост, макар че те са отдавна готови. Министерският съвет е внесъл такива, така че надяваме се управляващите да се спазват собственото споразумение. Друго нарушение, което виждаме, е прибързаното преминаване към избор на членове на Сметната палата за заместник-председател. Бюджетна комисия изненадващо се появи допълнителна точка. Правилата не отговарят на принципите, които са залегнали в споразумението. Ние ще направим предложение за редакция на правилата, така че да бъдат включени проверки, например, за висящи производства за конфликтни интереси, за висящи досъдебни производства срещу кандидатите и други такива мерки, които да дадат някакви гаранции за интегритета на кандидатите. Между другото, установяваме, че господин Главчев е в съответствие с изискванията за да заема поста председател на Сметната палата, тъй като е заемал поста на министър на външните работи. Поради което смятаме, че той трябва да бъде освободен и изобщо да не предлага кандидати за заместник-председател. Надяваме се управляващите да спазват собственото си споразумение, което са подписали. Да, то е съставено с наше участие, затова ние сме наясно с всички тези подробности. Надявам се и те да не бъдат внимани. Здравейте от мен. Страшен хаос с данните за бюджета, които Теменужка Петкова представя пред българското общество. За да покаже един фалшив голям дефицит, данните за приходите за януари са около милиард по-малко от миналата година. Това е абсурдно, хора. Няма никаква причина приходите 25-та година да бъдат по-малко от приходите 24-та. Трябва да са повече. Инфлацията плюс растежа трябва да бъде отразена. Затова Теменужка Петкова да дойде на бюджетна комисия и да каже тези неверни данни, как ги е получила. Ние ще помогнем да ги сметнем правилно заедно и тя ще се успокои и така по-спокойно ще направи бюджета, като види, че няма такъв дефицит. И това много ще й помогнем, ако дойде. На следващо място. Обезпокоително е, че на срещата на управляващата коалиция не са се ангажирали с 3% дефицит. Продължават ли да саботират еврозоната? И затова е ключово да дойде Теменужка Петкова, за да й помогнем и нещата да отидат в правилната посока. И на следващо място. Не сме чули нито една мярка на управляващата коалиция за намаляване на разходите. Аз сме предложили 4 такива, знаете. Пенсионерите да бъдат поетапно освобождавани, държавните служители за 6 годишен период да започнат да си плащат осигуровките, да има търгове за частните болници, когато ползват ресурса на здравната каса, въобще държавната администрация да бъде оптимизирана. Единството, което чухме от управляващата коалиция е ще ли да записват кой колко зарежда на бензиностанция. Жалка работа. По отношение на еврозоната, свидетели сме на много сериозна еволюция от управляващите. Помните, в началото на предната седмица те казаха, че в еврозоната няма да влизаме, но вече в края на седмицата имаше дори дата след показания доста сериозен натиск от наша страна. Това обаче не е достатъчно. Защо? Защото ние не знаем Теменужка Петкова какво разговаря с Брюксел. Какво ни казва от Европейската централна банка, какво ни казва от Европейската комисия, колко са сериозни нещата. За това ние, освен това, което Мартин Димитров каза, че ще искаме тя да бъде заслушана в бюджетна комисия, тя дойде в бюджетна комисия, да отговори на многото въпроси, които има. Ще очакваме много ясен план стъпка по стъпка, което Министерството на финансите и правителството да ни представи с една своеобразна пътна карта за влизането в еврозоната по дати, като се надяваме този път Теменужка Петкова да не изгуби пътната карта. Благодарим ви. Въпросът?